z školky, z bulharskej školky pri bulharskej škole vám prinesú svoj program. Dajte mi čorapy, dajte mi obuška, Dobrička, mama chceme pušta. Paltoto na ramo, chlebava v turbička, oletaži mama, koľko je Dobrička. Saro, oči se vraštaj, díry si belata, samo chore chodят горе в планината. Оле, закъснявам, тръгнали са всички, с Богом, мамо, татко, колко сте добрички. Цяло кодекнишка, как се фаща бишка, цяло и глава на вело, пълчало да мълка, думите да бълка, сладко си заспало, стаица са двало, вишките видеви, книжките усеви, да и сами всички букви и чертички. Туата и мецо, пълни се седа. Ходили се боси цела поледа. Я омоселали от раата лед. Мислили добрите се е сладолед. Тръгнали за боровинки, тримечета сам саминки. Пълни кошнички набрали и на всички се раздали. Комудвенки, комутринки, зарели сочни боровинки. На штурчето с паничка, че е весело и добричко, че им спири песенчица, на хорица и реченица. Sa tešíme, že sme tu, že máme možnosť predstaviť vám bulharskú kultúru a to, aký je krásny a melodický bulharský jazyk a naše písmo, ktoré vzniklo ešte za čias Cyrila a Metoda. Аз съм българче. Аз съм българче и силна, майка мене е родила. С хубост и блага обилна, моята родина е мила. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени, българин да се наричам, първа радост е за мене. Аз съм българче, свободно в край свободен аз живея, всичко българско и родно любя, тача и милея. Аз съм българче и расна, в дни велики, славно време, син съм на земя прекрасна, син съм на юнашко племе. След веселите дни в Балкана, край морето септември пак звъни с медени звънчета. И викани стана глас. Деца, елате, елате в клас.
ja tam dojdem, čau. Čuj, звънчето вика необратно. Днево ни заведа влезе в клас. Върши между часите лятно. Започва новият учебен час. Голямата слънчева сграда от нашите песни ехти, училище почваме с радост, нови прекрасни мечти. Училище, кажи с каква магия привличаш в този ден на есента? Защо за теб сърцето силно бие? За теб е всяка дума в песента. Най-хубавия час от всички часове е онзи утринен и ведър час, когато те звънчето позове да влезе с другарите си в клас. Най-хубавият път на този свят е онзи път, по който крачаш ти през твоето село или град, за да отвориш школските врати. Да си първокласник, хич не е сега. Колко много грижи имам аз сега. По часовник ставам, времето следя. Мирно на чина си трябва да седа. Пиша трудни букви и чета на глас. И разказвам ясно и внимавам в час. Да си първокласник, хич не е сега. Колко много грижи имам аз сега. Бяла спретната каштурка с две липи отпред. Тука майчина милувка, сетих най-напред. Тука под лепите стари неведнъж играх. Тука с весели другари скачах и се смях. Къщички на дните златни, кът свиден и мил. И за царските палати не бих те сменил. Giovanni,
Milí diváci, pozývame vás na bulharský národný tanec, kde sa všetci chytíme za ruky, čo znamená súdržnosť medzi ľuďmi. Da večer